Здравейте на всички! Аз съм Doom Gamer и добре дошли в Сландрино Хикс! Трите Хикса, майка! Ох, продължаваме с та свинска пътедица от игри на Сландрино. Това път ще има някакъв вампир като Носферацо или Дракула, да го знам кафе го тук в лево и Сландрино в дясно и в средата някакъв свински парагмат. Ще има някакви гемийки пак. Та е, обеден съм. Само да видя как добре ще се виждам. Май така по-добре да джиткам. Така съм нататък горе. И сега да видим кой ни чака в този тъжка подедигна. Какво трябва да направим? Да, имам основния ключ да излезем от замъка. Потърсим ключове за врати. Да авойдвам Сландрино отново. А, това е съпруга ли? Трябва да спазват него и неговите два домашни обимеца, какво? Значи, или са два пайки, или има още нож! И съръв тази ома, не съм бат. Тук са някакви тежки геми. Ето, не пише него как ще го авойдвам. Ох, ще ме подгони и ще си изсерам, бат, кам. Няма да има спасение за моята душичка. Ох, не знам как да застана и нещо сатаната се bullshit. Бат. Май така е добре. Нали? Добре ли е това нещ? Впускаме в някаква катакомба. Някакво базе. Чака да се огледам хубаво, да не пропусна още нещо в началото. Тук имам ли карта пак? А не, имам само пауза. Добре, този път нямам карта и как ще се ориентирам, не знам. Някаква кръв ще дрисна. Бъде ме, движи се, момко. Движи се, че някакво прецизно. Така. Отдълзи с локата. Къде е ключа, бе, майка? Аз ти казвам, че нещо пропускам. Има някакъв лампион още. Как изкочи още тук тази мъсна жена? Тебе не ме е страх. Страх му от твой мъж. Чака. Къде мога да е тоя ключ, бе? Не мога да забием още в първото представя, бе. Още в първата минута. Това не е нормално, бе. Хара! Не мога да имам какво става. Че ще мога да се бутне канти. Не. Това нещо тук държи като че. Нека такова почувствам. Не чак само да видя. А това пак е... Това. За сенситивити. Ох, шит, нига, тоя лампион мога ли нещо да прасне, но не. Що тъй закъсахме, бе? Тук има нъж! Нъж убил, я чага так да... Не? Иначе съм етапите с майканти. Аз не мога излезам. Дайте ми ключа! Свиде! Свиде бъст! За малко да убеда. Чака. Ба, ти се шегуваш, как се сиба това нещо. Това манячка се появаш тук, ама аз искам да забеда как се отвада, бе. Ма защо ми казвате са в интернет да гледам, бе? Много сте души, бе. Тол камък тук много странно стоим, че то е... Казах ли бе, манят? Трябва да го щупа. Шибай! Шибай, отвори! Това трябва да щупа, не да намирам кадуча, си знак, че тази тухличка е гнила. Стои някаква по-различно. Така, огледи хубаво. И бъди готова да се насереш мъжката. Трябва да се ходи бавно. Да бъда прецизен. За да не дрисен. Трябва да внимавам за вампирясалия маняк. Че ще таде дош. Ох, тук са някакви върховни катакомби, бат. И не знам къде отим. Ни карта имам ни ниш. Ни фенер. Бах върховната таблица.
Тук ще излезе дъжд! Шума! Брат! Къде ми е фенера, ако обичате? Няма влизам такива тъмници. Да ви е аз само по осветелното. Е прекалено. Гле. И тук е скандалщина. Оу, какво става? Нещо ми се глична. Камерата нищо няма тук, брат. Само някакви тъжки тъмници. Чого? О, свитък. Я дай бързо това май картата. Е, гле. Аз си знам. Вече имаме карта на целия комплекс. Чоко! Целото мръж. Ох, те анимавам, че някакви надари се пъкат да ги изгорим, бат. Бааа! Чоко! Щава нож. Трябва да се яде, брат. Са се качва някакви висши стълби. Ай, тук добре. Ще излезем от катакомбите с рис да си сър. Защото с поионен бняк. Вампирасария сви дождет, не знам как ще се бега от него. Ох, някакви висши снимки, брат. А моля се, да затварям вратицата без си. Не. Това е малко дъж. Не знам как ще се бега. Get out of here, знам, брат. Мислиш, че не знам. Къде е това? Някаква. Големите стаи! Леле! Спой дъж, шума! Кал ти бат. И ще приключи епизода за 5 минути. Ще стане малък фал. Някакво пиано. Добре. Нещо да... Така не виждам да има. Не виждам да полопълскам. Майка. Така. Леле, колко ми е свинска камерата! Ей, ще ви бия! Е, така трябва си бъда, как си винаги съм си бил ял. Ето пак не че е много добре, ама... Много е шибан, маняк. Ще откача. Отвери! Отвери, че ми е нож! Че не мога да джиткам на комп! Това ремонт се проточва и работата е много тежка у нас! Така, няма да коментира това. Така, много е жестоко, брат. Тук са пак някакви тежки пъзели, ой, майк, ще дойш умра. Обеден съм. Как ще те бъд... Чао, бе, чао, бе! Движи се, бе! Човек! За ти е непознато, ти ще се мре. Обеден съм. Ла-ла! Чао, бе, ти... Аз не се завърху... Аз умрях. Убивам! Убивам! Убивачка! Не, дай ми шанс. Дай ми шанс, като изгледам свинска реклама. На някакви бълшит. Добре, бата, аз си знах, че тега ще е тежка. Как ще е преодолен, бе? Тук е никакъв шанс, бата. Аз не знам къде те ходим, какво пам. Какво пак му ста? Трябва ще да ги нема тия паци, бе. Ти дупи си. Как ще ще е реклама, бе? Кога, бе? Ма не искам да го играя това, ми. Не спирай записа, бе. Момче. Предпасни бълшите. Много бизо. Бъзо! Бъзо, че ще дрисна накрая от... напрежи. Че мисля и някакви наданици. Ааа, то те пуска откъде си умрял. Ако всеки път така ще е първата, колко пъти да умра. А в това мога да се крия? Значи така се крие маняка от... Може би така е начин да се скри от вампир. За парка, не знам. Добре, аз автоматично ли се за това къде беш? Добре. Също се за това. Трябва да знам това къде е. Това е тук. По този коридор в десно. Да знаем, че тук има шкаф за криене, бата. Защото... Много тежко. Е, тук попъстрахме на коста. Защото бегах от свидуш. Ще да видим. Тук има нож!
Е, не мога пъснем лампата. Взех тежък ключ. Ще спори някой мангал с канти. Се плави вампираса или мангликус. Трябва да знам, че там трябва да влеза и да се скрия. Много бизо. Тошки, изпалди пак. Защо да има никой ба? Тук е някакво финно. Хем никой хем диш. Тук за мен няма нищо бата. Няма какво да правим тук. Това е някаква малка безмислица. Съм, че има някакъв луксозен полулей. Чеко, всичко долу е празно, бат. Това е някакъв замък, бат. Замък на граф Дракула. В Трансилвания, батка. От тук е пожоч. Добре. Значи толкова долу го приключих, но поне знам къде тук може да се скрия. Ако не ще ме подгони. А то си ще ме подгони, бат. И ще се мре и мога да нямам повече шансове. Вие това не го осъзнавате, брат. Нема такова... Не го осъзнават, чакам, не знам какво. Давай напред. Давай напред да видиш в този коридор, кой има. Някой свини, убеден съм, че. Ще аз спам. О, още ни шкаф закрия, нали? Идеално. Тук е първия, там е втория. В смисъл, тук е първата стая, там е втората. Добре. Чаквам. Чаквам Дракула. Ой, тук използва ключ. Тук ще има нож! Страх ме! Много бе страх. Защо бе страховане влоз? Чака. Това се стоварим, че ша ще дула некой. Трябва да бегам да се скрия. Имам чувството, че ша ще събуди некой. Или не. Ще привика по-скоро някой. Защо падна? Видях го! Видях вампира! Виж бъде, когато долу ти стави се крив шкафа, брат. А тук е същата работа, тук има шкафа. Добре, значи видете се тайма. Такова се тъй го доджна. Той ще дойде майка. Освен шибаната слендрила. То пидираса и шидола и шидрисна. Тук им чуше нещо пропуснах с този часовник бата. Или просто беше идеята да пане, за да дойда ми дюхата. Дай би тия кривата да може скрия по тях, не? Не може. Не може бата. Чака. Ох, колко ми е... Йес! Е, това е начина. Не бе, а! Чова! Как отвори тоя цигани, бе? Его и граф Дракула, батка! Ооо, тяжки нокти! Умирам! Умирачка! Шба, умирам за пъдете пъта, да! Ето как се натърши, имам тук толкова бъз, бе. Ти са много бъзи, бе. Его всичко, всичките си видуши, бе, фалах. Геймол, аз ви казах, че няма да има втори шанс. Така че ще до тук днешния епизод, хора. Просто не мога. Това ще от мен за Слендрина Хикс. Бат, няма какво да правим повече. Его пак реклама. Така че до тук ще е днешния епизод. Ще се видим в следващия, не мога ги правим тия реклами. Пъбе стикаме на това.